Нищо, на мен ми харесва да съм затворник. Защото мога да правя глупости. Къде си, пак ли си тук? Ай, махай се, май! Опитвам се да пика истина. Виж, има птица. Дева. Не. Не. О, не. Не влизай. Не, смърди на лайна. Не влизай. Красота. Ще си се разсмях. Let's see me wiggle, wiggle. For sure. Wiggle. Du. No mi è scocciano ma. Я да си взема една пура и да се изпуша. Каме гледаш, бе? Ей? You're doing 30 seconds. Вече не си в хона там, че... Какво само, ей? Ще се напикая. Yes, бе. Я. Уф. Аз ще си пуша. Да. Няма да те кажа. Каза ти. Ей, какво ме гледаш, ме? Кривокрак. Кривокрак ли? Аз си казвам много добре, даже по-бързо от теб. Поне съм по-добре от тебе, бе, скелет. Скелет с дебел гъс. Ето такъв. Ти да си скемпа. А ти се махай от живота ми. Няма, не се притеснявай. Изпуснах сапуна, О, пари, бе, пари. Да, пари, аз видях пълната. Пари, какво друго? Където война? Войс където война? Аз знам, че войс където война. Каква е тази простима, ало? Ще ме заколиш ли?
Не за тебе. А, Направих в тебе. ще ми завреш ей той в газа ли? Ало, щом искаш? Опитам се да си скъпа нормално, бе. Я не ме гледай, ма. Че съм гол гъс. А тука? Нема да го взимам. Аре, отивам да си сера. Ама е от тука, ма. Свърши ми пурата, бе. Намерих си. В кинефа има една пура, мокра. Нещо ще се изпуша. Много съм доволен. С нова пура от кинефа. Ох, кихнах. Каква тази свещина? Това ще ми бъде в газа. Чай да си сера тука. Тук никъде не Бъде ме газа вече. Отрязах си го, бе. Кърви ми газа. Ех, мамката. Ката пръстя. Упери. Война. Зелени война. Бегам! Че полицая ще ми сере живота! Парички, ба! Не ме гледай! Деба, толкова и съм надебелял! Кой има тука? Някакъв бък. Деба. Ей, ще се ударя с тази топка, ме! Наглост. Какво е това? Това сода е! Сода за газа ти.
Ótimo.